Момчета, имате ли проблеми с простатата? Това е много малка жлеза, която може да превърне в кошмар живота на всеки мъж. Това е така, защото когато се замърси, тя създава невероятно много проблеми и влияе директно върху мъжките полови функции. Затова простатата трябва задължително да се изчиства. Ако сте пробвали класическите методи и те не работят за вас, сега ще ви покажа какво може да опитате, за да се изчиствате перфектно простатата и да си оправите всякакви проблеми с нея. Бързо, изключително ефикасно и с 100% чиста природа. Взимате си лечебен сироп от червена детелина, лечебен сироп от нар и лечебен сироп от цистус. Пиете ги заедно в комбинация сутрин и вечер на гладно през 5 минутки един от друг. Изчиствате си перфектно простатата, оправяте си всякакви проблеми и си подсилвате значително половите функции. И тогава вече животът става съвсем различен. Резултатите са наистина много добри. Опитайте! Успех!